Относно манифестирането, наистина съм си живяла винаги с чувството, че съм родена под щастлива звезда и каквото си помисля, то ще стане. И реално то си някак си вътре в мислите и в главата ми, че просто няма как да не стане. Няма как да се прибера без сандали, които си търся. Аз също си постигам абсолютно всичките си мечти, освен с работа и с манифестиране. Някои го наричат манифестиране, знам, че нещата ще се случат. Обаче, за да се случат, им помагам, така да се каже, по някакъв начин. И това с списъка определено е нещо, което аз винаги, когато искам нещо, правя. Правила съм списъци за кола, за работа, за всичко. За всичко имам списъци. С, както каза, най-големите подробности. Така че това е тайната. Да знаете, че това нещо ще се случи, без да имате капка съмнение, защото трябва да си вярвате повече, защото човешкият мозък е